Без изненада от Демократична България посрещнаха новината, че президентът избра да връчи третият мандат за съставяне на правителство на БСП. Президента така в своите си действия е последователен за трети пореден път, предоставя третия мандат на БСП. Демократична България има готовност да проведе разумен и спокоен диалог. Левицата трябва да започне серия от консултации, които според министър Йорданова ще бъдат трудни. Едни от основните ни загрижености са доколко ще бъде способно едно подобно правителство решително да проведе депутинизацията, от която считаме, че България има нужда. Считаме, че трябва приоритетите на новото правителство, ако бъде сформирано такова в рамките на този парламент, да следват програмата, която беше договорена по време на опита за формиране на нов кабинет с мандат от Продължаваме промяната. Различията между досегашните партньори са все по-трудно преодолими, казват и политолозите. Ще бъде изключително трудно. Дали цената и усилия ще се положат, най-вероятно, най-малкото от уважение към така институционалната възможност, която законодателят е предвидил, за да не дестабилизира властта в държавата. Въпреки това не е изключена възможността третият мандат да е успешен. Това, което им дава някакъв минимален шанс е, че поне имат така публичен консенсус относно това, че премиера трябва да бъде някой от Продължаваме промяната. Там наследно... И различна фигура може би от Кирил Петков и Асен Василев. И различна фигура, но това вече е волята на Продължаваме промяната. Тук да поставят условия на най-голямата парламентарна група е най-малкото нелепо. По процедура, получавайки мандата, БСП трябва да реши кого да излъчи като своя номинация за министър-председател.